Здравейте! Ще ви отведа на своето географско приключение в търсене на диви мечки из най-отдалечените части на континента Северна Америка. Не пропускайте това удивително преживяване, изпълнено с множество препятствия и опасности, през труднопроходими планини, гъсти гори и замръзнала тундра, до територията на най-големите мечки на планетата. Здравейте! Аз съм Свилен Русанов, географ и пътешественик. Необуздаемото ми влечение към необятното породи необходимостта да споделя за своето пътешествие, което ме подтикна към желанието да направя този филм, който ни отвежда на едно славно приключение, изпълнено с предизвикателства, до най-северния и най-голям щат в САЩ, а именно дивата Аляска, сърцето на която се намира Националният парк Денали и първенецът на континента Маунт Макинли. След този удивителен полет се отправяме във вътрешността на парка, където с специално осигурен автобус туристите могат да разглеждат красотите на тази невероятна земя. Направихме няколко почивки и под взорките погледи на всички природолюбители някой извика в автобуса: "Мечка!", след което автобуса спря и всички се вторачихме в дясно. На около 100 метра мъжки мечок Гризли. За пръв път в живота си видях на живо мечка в дивото. На това пътешествие открих любопитството си към тези опасни, но очарователни хищници. Мисля, че едно от най-големите изпитания пред нас е да открием какво всъщност искаме. А какво искам аз? Искам да посетя всички национални паркове в САЩ. Тъй като това отнема дълъг период от време, аз реших да имам една малка подцел. Да видя мечки в естествената им среда. И така поех към следващото си пътешествие, което бе първото ми двумесечно такова, изпълнено с множество приключения. В тази територия най-често срещани са американските черни мечки. Оказа се, че аз съм единственият посетител в този ден и час, което пораждаше леко притеснение в мен, усилващо се с всяка изминала крачка. Ала това не ми попречи да стигна до най-високите дървета на земята. Гигантските секвои, някои от които достигат 115 метра, което им отнема повече от 2000 години. А кое от тях е най-високото, се пази в тайна, тъй като хората изографисват имената си. Тъй като сме в територията на мечките, а аз съм сам в тази гора, трябваше през цялото време да издавам шум. Говорих, пеех, слушах музика и се любовах на тази умопомрачителна гледка от проливния обилен дъжд, който оказа влияние върху записа на това видео. Валежите и географското положение са само една от редицата фактори, които благоприятстват за растежа до такива размери на тези дървета. Който го е страх от мечки, да не ходи в гората. Аз мечки не видях, ала много страх аз брах. Аз изпитвах страх. Положителен страх към мечките, респект и уважение към техния хабитат и към тяхното съществуване, което вероятно ми е помогнало да ме запази жив. Но разбира се, страха е само в главата ни. Ако се предприемат правилните стъпки на подготовка, страха намалява или изчезва. Ние хората имаме склонността и желанието да взаимодействаме с природата, а понякога да я управляваме. Добър пример би бил зоопарковете. Вероятно с добри намерения създаваме условия, в които да помагаме на изпадналите в беда диви животни.
Като тези малки мечета, например, останали без родители. Правейки това от честолюбие и емпатия, ние предлагаме алтернативен път за развитие на тези хищници, което в последствие спомага за невъзможността им да оцелеят в дивото. Първоначално те са толкова сладки, но ги лишава от възможността да намерят храна, да се научат да намират храна, което в последствие довежда летаргия, депресия и мизерно съществуване. Следвайки сърцето си и споделяйки желанията си, окичени с добронамереност, отвори много нови врати пред мен, а именно тези на взаимопомощ и подкрепа. Това ме отведе до недостъпните територии на континента, където животът е сякаш по-простичък, по-примитивен. Там стихийните ветрове на тундрата бушуват с невероятна сила. Там, където няма дървета. Там, в страната на ескимосите и белите мечки. Правяме се на север, към най-северното селище на континента Северна Америка. Взимаме 3 полета, тъй като до там пътища няма. В геокриолитозоната инфраструктурата е толкова оскъдна, че на самолетите, обслужващи този район, се налага да кацат в няколко селища. Незабавно се отправям към бреговете на Северния ледовит океан, където съм посрещнат от група деца, радващи се на незалязващото слънце през краткото арктично лято. Бързо се превърнах в атракцията на деня. Когато мъж ме попита: за какво си тук? Аз му отговорих: да видя бели мечки. И той ми каза: въй, я ги знам къде са. Те там. И ми предложи услугите си да ме разведе на пътешествие в търсене на мечки. Ала, първо трябва да почерпиш, каза той. Скочих на задната седалка на ескимоското АТВ и се отправихме към най-северната точка на континента – Нос Баръл. Но на път за там затънахме в гъстата арктична као. Отне ни около 20 минути и малко помощ, за да се измъкнем. След което продължихме. В трепетно очакване аз задавах въпроси. Въпрос след въпрос. Колко са големи? Кога идват? Къде да ги намерим? А той ми разказваше истории за опасностите на тази земя. А аз исках да отидем на леда и да ги потърсим. А той ми обясняваше как това би било равно на самоубийство, тъй като леда е на огромни късове и е много трудно да се предпазиш от тях. Нямаме оръжие и сме само двамата. Разказваше ми как мечките са абсолютно безстрашни и често идват в града, налагащо сметището да бъде далеч, тъй като това е тяхната единствена цел – оцеляване. С усмивка се радваше на моята наивност. Разказваше ми за техните битки и колко впечатляващи са те. Много истории за начина им на живот и как успяват да се справят с тежките условия. Под лъчите на незалязващото слънце. Вече беше почти полунощ, а аз не бях спал от няколко дни. С мокри крака, изтощен, се нуждаех от сън. Уговорката ни беше ясна. Рано сутринта той ще дойде с приятели и оръжия и ще се опитаме да ги намерим отново. За съжаление това не се случи, тъй като аз се събудих по обяд. В къщата за гости срещнах този невероятен ядрен физик. Не бе загубен. Отидох в местния музей, за да науча повече за живота на тези корави хора. Под съпровода на местния фолклорен ансамбъл ние научихме много за бита и културата на тези хора. Дори успяхме да потанцуваме и научим техните танци. Поговорихме и се запознах с някой от тях, след което се отправих към портите на Арктика, правена от ребрата на кит, който е заловен с тази лодка. Можете ли да си представите? Въпреки че видях бели мечки само през крив макарон, аз научих много за тази велика земя и тези
смели хора. Беше време да си взема довиждане. До следващия път. Винаги се опитвах да бъда смел, непоколебим, дързък, а вероятно съм бил наивен, тъй като предизвикателствата се оказаха повече, отколкото предполагах. Но това не ме обезкуражи да продължа да преследвам целите си. Да оставам положителен, дори когато изпитвам неблагоприятно стечение на обстоятелствата. Тогава получавах някои ценни уроци, специално когато бях любезен и добросърдечен. Няколко години по-късно се отправих към най-големият национален парк. В тази невероятна земя с отворени обятия посрещнах множество предизвикателства. Катерих и летях върху огромни ледници. Беше просто великолепно и толкова диво. Нямаше начин тук да няма мечки. Намерих много съратници по пътя си. Гидове, учители, приятели, обединени от обща цел да намерим и наблюдаваме мечките, без да нараняваме или нарушаваме хармонията им с природата. Водени от тези мъже, заедно с малка група се отправихме към земята на мечките. Национален парк, до който няма пътища или пристанища. Hold on one second. Let's get this. Let me get that ladder position for you a little better. There we go. You're good. He's an acrobat. He can jump off. Young, spry. He's still pretty fire. He does a lot of other stuff though. I don't need fire. Yeah, that'd be good. He did a backflip off with a bow. Oops, sorry. You're good. Make it feel good. All right, Park 51, Lake Clark. We're walking in the water. Leaving the boat in the shallow. And we're walking towards where a bunch of people are actually like super close to the bears. Crazy. Bunch of bears, even clams right there. Alright. Man, this is awesome. No roads, so float clean or a boat. The only way you can get. I like to have you guys pretty tight to me. Okay. All right. Don't spread out at all. Много внимателно се приближаваме до мястото, където мечките копаят за миди. В този кратък прозорец от около 2 часа, когато отлива отдръпва нивото на водата стотици метри назад, с невероятното си обоняние мечките могат да намерят къде са точно мидите и да ги изровят. Нашата и още няколко малки групи се оказахме заобградени от 8 мечки. Територия не е по-голяма от кръг с диаметър 300 метра. Необезпокоявани от нашето присъствие, кафевите мечки от подвида Кодияк имат за задача да намерят възможно най-много храна в краткото аляско лято. Много внимателно следим движението на всяка една от тях и се опитваме да не им пречим. 9 years of national parks to get to this point. Bears. Дори в най-смелите си мечти не съм си представял, че мога да бъда толкова близо до мечки в дивото. Ценни уроци по оцеляване получават малките мечета, които в този етап на живота си не са способни да ловят сьомга, която е основният източник на храна за този вид мечки.
Така че за тях е много важно да научат как и къде да намират мидите. Краткият прозорец се затваряше. С идването на приливната вълна се наложи да се оттеглим към плажа. Някои от групите си тръгнаха, а ние останахме да видим някои от по-големите мъжки, така целеустремени в намирането на миди. А аз се чудих колко ли са големи тези менчоци. Any interest to how So, like, this is the back pat, right here to here. Yeah. I mean, way to measure about 7 inches, I would say. and how tall the bear would be? How About 7 foot tall. Oh, wow. Yeah. On her back legs when She's standing straight up. Yeah. След толкова препятствия и години в търсене на мечки, това беше един от най-страхотните дни в живота ми. Но дори не предполагах, че нещата ще станат още по-вълнуващи. Най-силното лекарство е човешката радост. А какво носи повече радост от стремежа в борбата към постигането на целите? За мен това е сигурният успех, който се постига с силата на мисълта. Планът беше железен, а аз бях готов за кулминацията в своето приключение. We had the lodge, and next one we're taking this guy up. You guys got any questions? If I touch something, does that affect the flight? Cool. Yeah, so just don't push on those. Yep. Feel any pressure. Yeah. Use it. Same thing with the yoke. Okay. За пръв път се качих в самолет, оборудван да излети от водата. Беше вълнуващо и малко страшничко. Научавам, че всеки пети човек в Аляска има книжка за самолет. Тъй като повече от 2/3 от континента са недостъпни, това е единственият начин за придвижване. Мигновенно сме посрещнати от 400 кг мечка. Подвида на кодиярските кафеви мечки е често считан за най-големите хищници на планетата. Поради изобилието от храна, те могат да достигнат над 700 кг в края на лятото. Както сами виждате, опасността е повече от реална, а мерките са жизнено важни. Това приключение е изпълнено с множество опасности. Опасности, при които човек може да загуби живота си. Но те могат да бъдат избегнати. За целта на което трябва да бъдем добре информирани и добре подготвени за средата, в която отиваме. Thing leaning against the tree, it looks kind of shaped like a bear with a big old butt. That is 50 yards from us. That is the absolute closest we deliberately are to a bear in the Brooks camp. We keep trying to get the bears to come to this orientation. They won't listen to us. Първия и най-важен урок, който трябва да запомним, е да не изненадваме мечката. За целта на което може да закачите на себе си една малка камбанка, като ето тази, която аз използвах на тази годишното си пътешествие в Аляска. Второ правило – не носете храна със себе си. Мечките имат 20 пъти по-силно обоняние от това на кучетата, което означава, че те могат да подушат храна, сапун или всичко, което има силен аромат в кутия, в раницата ви, в колата. Our bears are remarkably tolerant. That tolerance only goes so far. Eventually it's going to run out. It's going to be a very bad day for one of those visitors. It's going to be a bad day for Brooks Camp. It's going to be a really bad day for that bear. Please don't be that person. Благодарение на управата на парка, тук са изградени платформи с предпазни врати, на което гарантира безопасността на посетителите в най-гъсто населената популация на мечки на планетата Земя. Само за около 6 седмици през лятото, когато сьомгата се завръща в горните течения на реките,
На територия от само няколко квадратни километра се събират стотици мечки. Докъдето погледът ви стига, навсякъде има мечки. Някои ловуват от сушата. Други обичат да се гмуркат. Ала целта за всички е една. Възможно най-много риба за най-кратък период от време. Други предпочитат да ядат обяда си на сушата. Това събитие е изключително рядко. Принципно, живота на мечките е отшелнически. Те живеят на големи територии, далеч една от друга. Но тук те всички са обединени от общата си цел. Да повишат теглото си максимално, за да успеят да преживеят дългата аляска зима и периода на хибернация, през който те преминават. И тогава реших да отида до следващата платформа, която беше на около 2 км разстояние от тази. 2 км, които трябваше да извървя сам през гората. Запътвайки се натам, се озовах между две гигантски мечки на пътеката, при което се обърнах обратно и се върнах много бързо към платформата, където се присламчих към следващата група. Пътя е осеян с милостиви и отзивчиви хора, готови да ви помогнат. Стига да отворите сърцето си за тях. И тогава достигнах крайната си цел. Кулминацията на това пътуване. Брук Фолс. Мястото, на което най-големите мечки на планетата се събират ежегодно, за да ловят риба. А моя милост и група туристи се събираме, за да наблюдаваме това изключително събитие. Всеки има различна стратегия в борбата си за оцеляване. Но природата е удивителна, защото тя има за всички в изобилие. Както при мечките, така и при хората, ние избираме различен път на развитие. И преминаваме през различни трудности и изпитания по пътя си. Но както при мечките, така и при хората. Едно е сигурно. Винаги трябва да се борим, да вървим напред и нагоре. Въпреки ударите на съдбата и множеството изпитания, трябва да намерим начин да изплуваме, да се изправим на крака и да продължим напред, за да бъдем по-силни. Изпълнен съм с благодарност за благословиите, с които съм обсипан, и молитвите ми, любовта да бъде пътеводителна светлина в живота ми, се изпълниха. Аз съм убеден, че само тя има способността да ви пази и окрилява да постигате мечтите си. Това е моето послание. Обичайте Бога, ближния си и накрая себе си. Защото това е пътя към светлината. Благодаря ви, че гледахте моя филм. Надявам се, моето приключение да ви е вдъхновило да намерите това, което ви харесва. Това, което ви кара да се чувствате живи. Надявам се това да ви помогне да вървите напред и да изживеете своето приключение, както и аз. Към момента съм бил в 56 парка от 63. Остават ми само 7. Вълнувам се много и ще продължа да споделям своите истории с вас. Благодаря за вниманието и ще ви видя в следващата.